Аз не съм бил, ей! Малака, аз съм бил! Аз не съм бил! Аз не съм бил! Само главата е така да влезе. Сики! Синан, аз съм бил! Аз... Кога, ба? Снимай за гига се, снимай. Снима ли се? Ей, той не е бил, бе! На брачетка ти крака! Кичур на боц! Аз правя видео. Обаче, я ти най-голям къде маска на Клюмбо. Клюмбо, я ти просто